Медитация за дълбоко потапяне навътре към себе си. Ще помоля да си поемете дълбоко въздух. 1, 2, 3, 4, 5. Да задържите въздуха. 1, 2, 3, 4, 5. И да освободите въздуха. 1, 2, 3, 4, 5. Нека сега отново да повторим. Поемаме дълбоко въздух. 1, 2, 3, 4, 5. Като си представяме как поемаме най-прекрасните блага на нашата Вселена. Задържаме тези блага към нас. 1, 2, 3, 4, 5 и освобождаваме напрежението, създало се от задържането на въздуха. 1, 2, 3, 4, 5. Ще повторим още веднъж. Поемаме дълбоко въздух. 1, 2, 3, 4, 5. Задържаме въздуха. 1, 2, 3, 4, 5 и освобождаваме въздуха. 1, 2, 3, 4, 5. Така както сте потопени дълбоко в себе си, ще ви помоля да затворите очи и да се потопите в една златна сфера, от която получавате нежни и топли ласки. Чрез тази нежност ви усещате как във вас се вливат отземните блага в червен цвят, страстните копнежи за изпълнението на всички задачи в оранжев цвят. Идва и ярко-жълтата светлина на вашата могъща воля за растеж. След нея се появява потокът от зелена светлина на изцелението на Архангел Рафаил, който обгръща цялото сърчице и залепва пукнатините там. Появява се и светло-синята светлина на ясната комуникация и вие лесно и чисто изразявате себе си. В следващата поред светлина се появява индигова синята с дълбокото виждане и прочитане на онези неизказани, ненаписани и неразбрани слова, а със седмата си светлина бяло-лилава се обгръщате цялото тяло и се намирате в покоя и умиротворението на безусловната любов. Представете си се вече като работещ и предава знанията, уменията и интересите си човек. Как се чувствате от това? Какви емоции и какви умения идват в този момент във вашето съзнание? Насладете им се, усетете ги и се почувствайте точно този човек, значим за тези определени хора.
Какви са хората около вас в този момент? Какво искат да ви кажат? Постойте и чуйте техните фрази, техните изкази, тяхната емоция. А къде се намирате? Какво е първото нещо, което се появява в полето ви? А кой е първият човек, който влиза там? Потапайте се все по-дълбоко и по-дълбоко в себе си и задавайте въпросите: какво точно ми е нужно сега? Какво трябва да направя? Постойте и слушайте. Сега всичко е позволено. Как да направя всичко по-дълбоко и по-дълбоко, за да може да остане и след мен. Задавайте си все повече и повече въпроси, които точно и само вас касаят. И оставете да говори вашето подсъзнание. Усещайте се все по-удовлетворени и напълнени от знанията и позволенията. И когато вече имате достатъчно потвърждения за това как трябва да продължите напред, можете да започнете от брояването на 5, 4, 3, 2, 1 и да се върнете отново тук и сега